Здравейте хора, днес ще снимаме на Цивилизация 6. Това е не много известна игра, може пък и да е известна, но не знам. Ще започне с неизвестен водач и ще видим какво ще ни даде. Играем на най-голямата трудност, с надеждата, че няма да убият първите няколко хода. Ако стигна до ход 100, ще бъде добре. Така видим, че играем с Османската империя, Сулейман, нашия човек, и ще се надяваме да така пуснали в игра и нека да видим на какво място сме. Виждаме, че можем да се наводним, което значи, че ще бъде по-добре да сме на тази плоскост. Понеже тук ще се наводним и това няма да бъде хубаво. Пускаме барберяните да откриват нови земи, на които после ще си сложим земята и другите градове. Виждаме какво имаме до нас и трябва да започнем нещо много важно. Като натиснете Shift и бутона на мишката, може да си ги подредите технологиите, които искате да отключите. Аз също бих препоръчал първо с фермерството за животни, след това потерито, след това арчерито и накрая масон, нали. След това не е важно как се казва. И след това трябва да почнем irrigation. Може би вместо това. Това. Ето, магия. Правим се един слингър, който ще използваме, за да вземем буста на арчерито, което после ще ни дойде много от полза, понеже на тази трудност може много бързо да ме нападнат и това няма да бъде нещо хубаво, което искаме да го видим. Тук някъде само ще бъде втория град, който ще го направим. Аз преди време бях направил един свят, който след малко му ви покажа, и на него бях с испанците. И испанците имат нещо много яко, което аз не го знаех. Те могат... Също те не го могат. Като си правиш нов град или превземаш някой друг град, ти дават безплатен билдър, което е полезно. И може да ти потрябва. Ако не ти се дават търнове за си правиш билдъри, взех някакъв буст, който не знам какъв е. Но май е тук. Сега виждаме, че имам доста голяма територия, която мога да взема. Ще си направим градовете тук и ще мислим къде ще бъде последния. Важно е да започнем още в началото с 4 града, според мен. Да не се излагаме, защото с 4 града му правим по-бързо армия. Повече армия, значи повече бой. Повече бой, значи, че могат и убиват война 10 човека и да умреш тогава, все пак. Това са неприятните подробности. Намерихме първите хора, с които ще си делим континента и те вече са много пред мен. Това не ме кефи. Как ти е тъй стая, бе, човече? По-полек. Двама намерихме. Този път къде се появи? Видях. Появи. Те знам, че ще ни бъдат голям проблем в бъдеще, предполагам. И с тях ще се бием за територия. С територия ще взема. Вече ме денаунсват, просто не ме харесват. Как може просто да не ме харесваш и да ме денаунсват? Това е тази логика.
Тя май не се отдава мисленето. Някакво стигнат на нещата. Че имат добра армия. Дано не го усещам скоро. Намерихме си следващото място. Ето тук ще направим новия ни град, на ето тези кончета. Ето като направим градът, който ще бъде тук, може би. Да, тук. Да правим град тук. И ги дразним така. Защото не искаме да ги дразним. И по възможност да не ни обявят война. Но това са приятни подробности, които ще се уточнят в последствие. Може би. Би трябвало. Слагаме си голда. Това и повече си като бият още хора барбериани. Още не съм видял и това на мен кефи. Това както ме е анаунснал. Не го гледайте, че е така далече от мене. Реално е доста близко. Просто ще дойде и ще ме убие. Али. Имам изненада за вас, като не е добра. Обграден съм от всичките страни. И отдолу, и отгоре, сега и някой тук ще намеря, ви казвам. И това няма да свърши много добре. Още не съм бил и барбериани, което значи, че няма да взема буста. Трябва да вземем по-бързо този буст от барберианите. Понеже ще боли. Вземем майнинга. Леко отклонение от плана. Три търна поланците. Окей, поляците. Те сега ще ме да на апгрейд. Магия се казва на това. Ще се развие толкова бързо. Сега ще ви покажа една много голяма тайна. Нищо няма показвам някой друг път. Трябва да открием втори континент възможно най-бързо. Но не знам дали ходя на правилната посока. Като континент имаме и веднага втори сетлер. Няма никакво време за губене. А сега този сетлер го пращаме на експедиция. И се надяваме никой да не го вземе през това време, понеже ще го използват срещу мен. И в същото време ще вземем буста за стени. И сега ще ви покажа как. Кончета трябва да взема. Тук няма кончета. Не можем да намерим никакви барберени, което не е никак добре, защото не мога да се взема буста за арчерите. Ако не успя да взема буста за арчерите, това значи, че тия просто влизат и излизат. Аз след тях няма съм нищо. Това ще ми трябва. Винаги взимайте това за стените, понеже е много безопасно. И ако го нямате, някой нещастник ще дойде, ще ви каже амам на всичко. И вие като нямате армия, нямате какво направите. По-скоро тук ще го направя този град. И връщаме този слингер. Тук намерихме още един слингер. Това сигурно ще умра след малко. Не беше добро. Направихме си втория град, което е перфектно. Мястото ще бъде тук. Не, по-скоро е тук, за да взема кончетата. С кончетата сим деня. Това прави един град тук, за да мога да досаждам над тези отдолу. Но първо за тази цел трябва да направим лингери. Почваме с първите търговии. И тук също ще ги убием. Това не трябваше да бъде така. Къде бягаш? Няма да спра бяга. Свърши. Не беше добре. Поланците. Окей. Поляците. Те сега ще ме да на апгрейд. Магия. На 30 ми обявяват вече война. Аз моята нишева армия не знам какво ще направя. Да бъда честен. Тя е много блъдо е. Мога да се похваля, града падна. Беше бързо. Беше много бързо. Това не го очаквах.
Но това е положението. Време за нова игра. През това време гейм най-трудното. О, перфектна територия ми даде. Да направим слингер. Слингер. Томът ми е познат от някъде. И това е добре. Добре, не ми е познат. Обърках се. Минаваме си компания. Бърза компания. Колко бързо ли мога да превзема? То бие 30. Аз бия 20. Това е расизъм. Това е расизъм към слабите. Към му си мушна в следващия град. Да ми си го. Значи първо слагаме град тук. След това слагаме град тук. Той няма какво да сложи тук. Той ще сложи първи. Това слагаме моят град тук, че мога да взема. Ще е една магия. Пускаме тоя. И ми трябва точно един търн. С този един търн, който ни няма нищо да прави, пускаме сетлер. С този негър обаче отиваме на разходка. Не е хубаво. То вече има два града. Добре бе, човече, добре бе. Кой си малко? Отивам, нашите не си играят. И аз не си игра. Вече на 5 бе. Добре. Благодаря за... Бе, какъв нещастник. И аз се връщай веднага. Този трябва веднага да намери барбериани. На толкова сме сейчас няма си. Правя да тук неща. Но ще мине под контрол. Тя далата ви кажа, намите как ми се в столицата. Сега ще го оправим. Това беше бързо. Това беше бързо. Много бързо и много. Търн 20. Аз нямам и кинция си взема нищо. Това не е добре. Моите хора биват понабити. Те нямат много какво правят всъщност. Да ги гледам. Те също го бият. Бати нещастието. Върши. Това град умре. Няма да се предадем. Никога няма да се предадем. Тази игра ще я победа. Май. Може би. Ще се надявам. Горго. Веднага отивам за това. И за арчерите. Добре, хора, сменяме стратегията. Първото нещо, което няма да правим, няма да бъде. Ще се върна с трикамите кацет. Няма да бъде сетлер, ще бъде армия. Та армията е хубаво нещо. Трябва да имаме армия. Кончето по възможно също. Пак ли това нещастник го е? Не мога го превзема. Да не го превземам веднага. Няма да си играе изобщо. Колкото по-бързо превземеш някой, толкова по-добре за теб. То вече е с два града ли бе? 4 кати. Супер. 3 града! Кога 3 града е, момче? Май днеска няма бъде това да го превзема. Тъп нещастник. Първа стъпка от плана е готова. Сега втора стъпка да намерим място за хубав град. Някъде в района на кончета също по възможност. Тук.
Тъй кончета, намерихме ги. Намерихме и Barbarian Camp. Трябва веднага с потерито да отключа... Кое е рито? За другите неща ще се притеснявам после. Тук го правя и купувам това с кончетата. И стара работа. Трябва да се направя и един такъв скаут. Понеже без скаут съм загубена кауза. Проби го. Супер. Плюс един вой. Ето оттам ще ми е полезно. Еден търна. Няма да успее. Ще го пращаме наш човек сам. Слингъра да го върнем. Да, един скаут ще бъде добре. А сега беше чиста наглост в негова страна. Аре, мръдни бе. Браво, браво. Точно така, точно така. Нека правим още един сетлер. Трябва да купа това. Точно така. Правим арчери веднага. А тук с този скаут може би ще бъде добре, ако има надолу. Сега бързо трябва да взема билдари, за да взема това, това и не знам още какво. Ще го измисля. На паячери трябва да купа. Тук ще направим следващия сетър. Не, по-скоро в следващия град там ще направим. Този седи тук да пази. Индонезия. Полезно да знам, че тия съществуват. Полезно при това. Да, тук ще направя следващия град. Точно където е този гоблин. Видим на там какво има. Но и този не се излага. Ма никак даже. И трейдер, защото трябва да поддържаме икономиката. Американците. Тия подкъде се появиха. Я да отидем надолу да видим. Къде се появяват този вид маймуни. Това ще ми обяви война след малко. Трябва да сега взема и тази територия тук назад, която е. По-специално, къде няма се наводни, а тук няма се наводни. Да, изглежда перфектно. Първо това, сега трябва кончета да отключим. Тази си притяга, сега ще ми се махна от територията, да, точно така. Трябва да сега къде да отключвам. Не го отключвам тук, да го отключвам. Трябва да вземем желязото. Да видя на къде да се разширявам. Това го преместваме нагоре. Още никой не ни е обявил война, което е много хубаво. Morаме тук да билднем. Правим една ферма. Той трябва да го пратим да изчисти това. Не, по-скоро тук ще го направя. Да мога да взема тия камъни. Да. Така ще бъде най-добре. Така виждаме тук, от кога че съм на последно място. И това не е добре. Не е добре. Като значи тук трябва да направим един кампус. Тук мога отцепа. Ще бъде добре, но не знам как ще стане това. Супер. Това да слагаме тук, нова ми град. Всичко ще бъде точно. Бързо да направим тия висящи градини. И с този билдър отиваме да... Те ще няма правим. И какво ще правим? Ще разберем. Толкова накъде идва. Да хубаво накъде си иска. Това ще град, на което току-що направих. Сега града му ще бъде тук някъде. Или пък ще ме нападне. Това е вариант винаги. Трябва да направя още един трейдър. И с този трейдър да си направя пътища между градовете. Защото това ми помага с предвижването. Което може да им потрябва някога. Някой ден. Може би. Ancient Wall. И тук се надяваме никой за 5 тъна да направи висящите градини. Защото това ще бъде голяма излагация. Трябва да имаме някъде на близко желязо, ще бъде перфектно.
Тия диаманти може би няма да ги взема. Това не е добре. Това не е добре. Не, това е перфектно. Това е просто перфектно. 105. Само то да не го купи, че ще се изложим така с него. И отивам да взема тия диаманти. Поне ще излежа тяко. Трябва да направя един град точно тук. Не пара морално на град там. Бе, перфектно. Перфектно построено точно на време. Правим един бърз сетлер. Значи трябва да купа веднага. Трябва да го проверя вътре. За тия диаманти още много се чуда дали се нагледа. Подкаст се появи. Така, в момента мисля, че добре се движим. 69-ти търн, още не са ни приключили тастия. Буквално вече по това време бяхме в следващата игра. Това вече почва да се разпространява на лингията, което не ме кефи. Ще последва да го видя. Значи има още много места, които да си направим. Като пиемето тук, има там го загубих. По-скоро това сега да отключа. 230. Това ще вземем. Виждам първо монумент. Следващия град. Направим някъде. Ето тук силно на тия бани ще го направя. Че не мога да взема възможно най-много. Това. Това може би. И това. Добре да направя това може би. Тук ще направя един билдър и него пак ще да взема Iron Minute. Там да прави кампус може би. Този билдър. Няма стигне май на време. Останалите билдъри ще взема тия двата ресурса. Всичко ще бъде перфектно. Сега правим това. Правим това. И след малко почвам производството на билдъри. Ще бъдат тук сигурно. 11, добре. Това е яко. Много яко. 6 търна. 2. Следващия светляр тук го правя. Продължаваме. Не беше хубаво. Няма сега прави светляри. Променяме тактиката, правим кончета. Може би да преместя този тук. То не си играе. Че глупости бе. Трябва че сега само 2. То дали ще мога да превзема. Как мислите? Стария по-скоро няма го мога. Ще ми трябва един кон. Да, кончета всеки. Това ми извади катапулт, той е някакъв нещастник. Това ще боли. Ще боли. Ай се наводне. Трябва да го унищожа веднага. 26 дефенс. Това сега го поправяме. Това го пращаме на бой. Защото в момента не го вземам. Правим катапулт. Дойте вече има два катапулта, той не се излага. Ще влезне да го уби от бой. Той май не му се отдава мисленето. По-скоро му се отдава. Тя вече няма стане. Няма стане хубаво. Сега то не мога да му разбере идеята. Също знам какво. Той не мога просто да влезне. Не, че не иска, той не може. Този го слагаме да спи. Так, но. Сега един катапулт, който се прави, един, който вече е направен. Имам едно, две, и трето конче се прави. Това е много хубаво.
Той сега не мога ми влезе. Добре, да вече са две кончета. Едно от което се прави. Не беше приятна изненада. То приспим набързо. Аз съм следващия, който ще бъде приспан. 3 мини. Аз имам 3 мини. Влизаме в този град. Това влизаме за цялата империя. Това ще става. Това не трябваше да става. Тъпи американци. Преди сега ще мога да правя срещу тия тъпи американци. Това ще бъде за днескашното видео. Ще го направя малко по-кратко, защото в момента е 1 час 36 минути. Ще го кръстим. Няма как ще навика. Това ще се казва света. И до скоро!